Господин Йорданов, днес правна комисия ще реши дали да отхвърли или не ветото на президента върху НПК, касаещо текстове, които възстановяват пленума на ВСС, премахнат след промените в Конституцията, както и на правомощите на главния прокурор да осъществява методическо ръководство над прокурорите и други. Какво ще се случи на тази комисия според вас? Предполагам, че отхвърли комисията ветото на президента предвид конфигурацията на сглобката и мнозинството, което имат. Но вижте каква е ирония. Тези същите, особено ППДБ, реваха години наред срещу главния прокурор и правомощията, които има. Под маската на това вкараха един куп малоумни конституционни промени. И сега същите тези нещастници възстановяват правата на главния прокурор от методическите му указания. Това е такава ирония. Просто не. Трудно ми е да намеря точните думи, защото в такава ситуация човек от оглупява и му идва да каже първото, което му идва на акъла, което обикновено е разговорен уличен език, на който му викат нецензурен, но тези си заслужават всяка една дума, която човек може да сетя за тях. Абсолютно просто тия правят. Абсолютно. Да не говорим, че е противозаконно и противоконституционно. Жалкари тежки. Нещо, което обаче касае медиите пряко. Вкарва се един закон за дезинформацията под претекст, че трябва Фейсбук да влезе в така правомощията на ДАНС. Не е ли това всъщност една цензура според вас? Това е цензура. Това е закон за цензурата. Това е закон за ограничаване свободата на словото. Това е закон, който ще преследва и ще обявява всъщност за незаконни всяко едно мнение, което е различно от това на властта, която управлява в момента. Това се предлага от хора, чието родители са били комунисти и са налагали същата дивашка цензура във времената на комунистическа България. Сега това са техните деца, неокомунисти, които налагат дивашка цензура върху свободата на словото. България и без това почти няма свобода на словото, тези допълнително искат да убият. Да поясним, законопроектът на ППДБ задължава след решение на съда доставчиците на обществени електронни съобщителни мрежи или услуги да спират достъпа до интернет страници, които предлагат съдържание в нарушение на закона и не предприемат мерки да отстранят нарушението. Това на практика говори за абсолютна... така, според вас за какво говори, да не коментирам аз? Какво говори? Това е тоталитаризъм, как да ви го кажа. Когато със закон забраняваш различно мнение от това, от твоето, това е тоталитаризъм. Тоталитарен държави са фашизмът, фашизмът е тоталитарна идеология и комунизма. Ще заприличаме на Северна Корея с подобно решение. Там също мнение е различно от държавното, носиш наказателна отговорност. Не е ли това работа на СЕМ, Съвета за електронни медии, да решава коя медия работи правилно, коя не? Трябва ли да се стига в крайна сметка до решение на съда да забранява интернет страници? Дори не е работа на СЕМ да ви кажа. Моето мнение е, че СЕМ е доста излишен орган и трябва да го има. Журналистите трябва да имат свободата да се изказват. Хората трябва да имат право на достъп до всякаква информация и да се преценят. А какво остава съда да реши? Извинявайте, но съда са в голяма степен са публични. Публична е връзката между ППДБ и съдийската колегия. Те през собствени съдии ще налагат цензура на информационни източници, които не им искат. Това е опаковано като закон. Вижте, през закон могат да се направят чудовищни неща. Това, че нещо е законно, не означава, че е морално или че отговаря на смисъла на правото. Хитлер управлява с закони, законно. Той чисто законно е избивал евреи. Комунистите управляваха законно и вкарваха в лагери и съсифаха животи абсолютно законно, по закон. Сега по същия начин, през закон, абсолютно законно, тези малоумници от ППДБ налагат дивашка цензура и ще преследят всеки, който мисли различно, за да могат се закрепят на власт. Само, че няма да могат се закрепят на власт. И рано или късно те ще паднат. И тогава абсолютно законно ние ще ги пратиме там, където им е мястото. Къде? В затвора. Благодаря.